Така, първо, началото да се похвала на ония, дето си мерят пишките с трипода, да ви кажа, че забравихте бачо. И аз не оставам назад. Представям ви гордостта на китайската лека промишленост. Тадан! Така, майтапа настрани. Сега ще видим как се лови гърне, или по-точно не се лови гърне на 54 см. Пускаме апарата. Предварително огрундиран. Първо на ауто. Да видите за какво става въпрос. Сенс на макс. Има някакви трясканици, такива гликове от почвата. Тук въобще обаче не е замърсено. Има тук там някой сигнал, но като цяло не е замърсено. След това нещо, ако го направим лекичко прага да се не чува, и виждаме, ако го пуснем на двутонална, видите какво става. Кажете, че не се къде има железа. Да, ама няма. Намаляме прага. Тук си има железо. Обаче другите, що годе изчезнаха фалшивите сигнали. Тук си има. Тук си има. Тук вече няма. Тук където няма, ако засилиме фалш до фалша, намаляме да може да се работи и отиваме на гърне на 54 см. Нищо. Сега ще го засилим. Фалш сигналите се появяват, които ако намалим апарата, няма да ги има. Фалш сигнали. Гърне на 54 йок. Сега ще минем на ръчен режим. Предварително огрундиран апарат. Настройките. Издут до край. Освен фалш сигналите, сигнал няма. Намаляме това трещене да го няма. Тук си има някакво железце. Ма то е далече. Сигнал няма. Тук си има сигнал. И тук си има. Като цяло фалш сигналите тук сега ги няма. Ако обаче по същото трасе не знам, може би тук маската не може да се издуе. Трябва да се работи на по-малък прак. Тук вече е чисто. Чисто, ама ако издуем, хълца. Гасиме го това нещо и взимаме другото нещо. За да ви убедя, че няма железца, просто маската така се свири. Сорто. На максимум. Пускаме вече от амдала. Да се сигнал. Тук където маската хълцаше, сигнали няма. Даваме трешхода на максимум, което не е препоръчително. Пак няма фалш сигнали. Намаляме, да покажем, че е грундирана.
И пак минаваме. Няма фалш сигнали. И това издута на максимум беше. Намаляме го това, даже го изключваме и пак ще минем през това петно с пръст. Да се видят настройките. Мултитон. Никакво значение. Пускаме го на ауто. А тук е за звука. Избираме някакъв спокоен горе-долу и тръгаме. Това между другото не е проблем, като си има предвид, че ако се намали апарата, става много спокоен. Номерът е издут, изпънат се тая. Гърне на 54 йок. Тия дни ще пробваме още 2-3 различни модела, български и западни апарати, да се види, че това е невъзможно да стане, поне по този край. А това тук е най-леката почва. Има много по-серд, дето въобще не си го и мисля да копая там гърне. Това е. Пиум. Чао.